Наистина главният прокурор, който ще бъде избран, е натоварен с големи обществени очаквания. Предстоят му тежки задачи и затова е много важно още на старта на своята дейност той да има високо обществено доверие. А това означава наистина една прозрачна, ясна процедура, ясни критерии в пълно съответствие с законите. Как ще бъде оценена и заведената независимост на този главен прокурор, защото заедно с неговата смелост и гражданска отговорност, това е всъщност амалгамата на успеха на неговата бъдеща дейност. Далеч съм от мисълта, че надхвърлям своите правомощия. Не, в своята дейност, във всички тези консултации, аз се водя единствено от принципа за разделение на властите, но и не пренебрегвам в никакъв случай и моето задължение, тъй като аз съм на края на процеса и подписвам указа.